Високо замърсяване на атмосферния въздух отчита в края на миналата седмица автоматичната измервателна станция в Добрич, разположена в двора на основно училище Хан Аспарух. Фините прахови частици са над нормата и това се отнася за целия януари, съобщи заместник-кметът архитект Боян Коларов. В отоплителния сезон, освен дърва и въглища, гражданите масово използват и други горивни материали, като автомобилни гуми. В зимния период нашата станция, която замерва чистотата на въздуха, отчита такова замърсяване, сякаш сме съседи на Кремиковци през лятото, дори всички коли да излязат на улицата и едновременно да стоят на всички кръстовища, пак не замърсяват толкова много въздуха, колкото през зимата ползването на твърдо гориво. Замърсяването на въздуха обаче е само част от проблема. По 2-3 жалби седмично получава архитект Коларов от недоволни съседи, а устните оплаквания са много повече. Те са за задимяване на апартаменти заради неисправни комини тела, както и за това, че комшии цепят дърва, където им попадне в многофамилните сгради. Жърта пък се изхвърля в пластмасовите контейнери и навлича нови неприятности. Общината трябва да плаща за стопените кофи на АСА, фирмата от своя страна не може да извози сметта и въздухът отново се замърсява от горенето им. Трябва да предприемем някакви краткосрочни мерки, най-вероятно със съдействие на полицията, защото нашите екоинспектори имат работно време и ние не можем да ги задължим да отидат в 7 часа сутринта и да следят кой какво изхвърля в контейнерите. Да напишем писма на всички домоуправители, изрично да ги помолим да уведомят всички свои съседи, че не е редно, а е нарушение да цепят дърва на балконите си, в апартаментите си, то дори и в мазата не е редно. Всичко това трябва да става извън сградите и на определените за това места в града. Че не е редно да горят нещо, което не е предназначено за горение в печка, а пък да започнем да разговаряме с гражданите и да търсим някакви дългосрочни решения на проблема. Това означава алтернативни форми на отопление в цели райони според оперативна програма Околна среда, която може да ги финансира. Но означава и намаляване на конвенционалните горива за градския транспорт, защото без тази мярка не може да има чист въздух. А Добрич с лека ръка за 3 тролейбусния си транспорт. Червеното е твърдо, мощно и логично. Жълтото е еластично, блестящо и напрегнато. Шоколадът е тъмно лилав и кара дъхът ти да ухае на тъмно синьо. Удоволствието е оранжево. Не е истина. С дигиталната печатна машина на ArtPrint можете да усетите всичко това. Отпечатайте експресно вашите рекламни материали. Зона ArtPrint. Добрич. Улица Васил Левски 7. Телефон 60 44 48.